Да, твой шеф иска да ми става пряк конкурент. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в пакта. Тук не сме били от бая време. Тази палма зад мен в момента прикрива едно наистина интересно нещо. Смятам, че се получи доста красиво и сега ще ви оставя да се насладите на него. Нека ви го покажа. И между другото, играя с шейдери отново. Zeus версия 11.0 за тези от вас, които питат. И добре, защо не мога да литна? Странни работи се случват. Добре, сега ако се обърна тук, виждате това нещо. Дап, това е моята къща и всъщност нека каснете тук на тези листа. Това е моята къща. Това е моята стимпанк голяма, грамадна, огромна къща. И смятам, че се получи изключително интересно. И между другото, благодаря на Steenway, за да направи тези прекрасни палмички на моите острови. Това наистина допълва целия остров. И ако забелязвате тези кръгове отсам, това са моите ферми. Нека ви ги покажа. Реших да направя някакви по-необикновени ферми, тъй като повечето хора избират да правят фермите си под водата. Под водата. Не е точно под водата, под земята по-скоро, или някакви автоматизирани големи неща, но не. Аз предпочитам олдскул начин за правене на ферми. И между другото, вижте тези вълни. Вижте тези вълни, колко са красиви! Ле-ле-ле-ле. Това са най-красавните вълни. Това са моите житни поля. Тук имаме също така битроиди. Всъщност, къде бяха битроидите? Битроидите бяха, ето тук имаме битроиди, имаме моркови, имаме картофи, изобщо всичко, от което имаме нужда. Това е много красиво и смятайте, все още не сме започнали да тераформираме самия остров. Ще добавя много други блокчета, като клей, като различни видове санд, ще има различни елевации. Това място ще се получи прекрасно. Но в момента искам да се фокусирам върху тази грамадна къща, която виждате ето там и оп, ракетка Power не работи под водата. Какво става тук? Трябва да работи под водата. Ха, щупих се ракетите или какво стана тук? Но това нещо изобщо не е близо до завършено. Това е по-скоро фасадата. Дори по-скоро скелето на самата фасада. За да видя горе-долу как ще изглежда самото нещо, да видя самите очертания, за да мога да поработя малко по-подробно върху самата къща. И едно нещо, което не ми харесва, едно нещо, което добавих всъщност в последния момент и въобще не ми харесва, е ето тази допълнителната количка. Смятам, че мястото ѝ не е там. Смятам, че е доста по-добре, ако... Смятам, че ще бъде доста по-добре, ако измислим начин, по който да имплементираме тази кула, но в различна част на къщата. Защото, ако я махна сега, искам да ви покажа как изглежда. Всъщност, преди това, нека направим едно нещо. Нека се отдръпнем, за да ви я покажа отново и след това ще я махнем, за да ви покажа отново къщата без кулата. Така изглежда къщата с кулата. Сега ако се доближа тук и успя да кацна. Тези ракети между другото са много, много странни, особено когато трябва да кацаме по такива места. Няколко пъти се пребих, докато правех това нещо, тази къща. И двата пъти се случиха много странни неща. Тук на тази къща съм изхабил някъде, предполагам, 2 стака ракети и близо 3 стака. Не знам обаче, изхабих супер много ендерперли и супер много ракети, защото постоянно трябва да се катеря нагоре-надолу, надолу-нагоре и така нататък. Сега, нека махна и тази кула и да погледнем цялото нещо отдалече. Между другото, тези шейдери са адски натоварващи, особено на 16-чънка. Смисъл, кадрите плачат. Но се струва, защото всичко е толкова по-красиво. И честно казвам, така къщата ми харесва една идея повече. Защото е, не знам, някакси по-интересна с различните елевации, докато иначе имаме една кула там, една там и е нещо като елевация и променя самата къща, не знам. Но смятам, че така къщата изглежда много по-добре. Окей, дами и господа, поиграй си малко с шейдер общените и вече трябва да имаме една идея по-нормални кадри. И да, вече забелязвам разликата. Но сега ми трябва един торч, имам торчо, нали? Бум, нека светнем. За да ви покажа няколко други промени, които направих. Та, апдейтнах ресурс пака на по-новата версия на ресурс пака на B-Dubs. Има някои много интересни промени. Например, тук забелязваме, леглото е сиво. И
част от другите блокове са променени. Нека намеря някой. Всъщност, преди малко видяхме един блок, който е променен, а именно Acacia-та. Това не е нов блок. Това е Shulker Box, обърнат наобратно. Тоест, това е долницата на Shulker Box-а и смятам, че това е изключително интересен дизайн. И особено за направата на плодове. Тези Shulker Box-ове изглеждат прекрасно. И смятам да ги използвам, но проблем в момента е, че са малко скъпи предвид наличието на Shulker шелове. То е доста ограничено, но други неща, които са променени, са например печките, които са адски грозни в момента и честно казвам не се вързат с тематиката, така че мисля да си поиграя малко с ресурс пака и да променя самите печки, но тук отвън има някои други променени неща. Не мога да лите под вода! Добре, ако се качим ето тук при тези Acacia работи и отсечем едно Acacia дърво, примерно да кажем ето това, може да видим, че самата текстура на това дърво е леко променена. Виждаме, че оранжевото не е толкова оранжево, е по-скоро сиво. Не знам какво случва с зареждането на самите чанкове. В момента къщата ми би трябвало да е заредила. Ето зарежда. Да, между другото, първоначалната ми идея беше следната. Направя нещо като гигантска платформа, примерно на 2 етажа. Т.е. тези точки, които в момента виждат тези летящи логове да са едно цяло и върху тях да бъде изградена самата къща. И честно казвам, това можеше да изглежда една идея по-добре от къщата в момента, но и сега съм доволен. Единствено трябва да довършим самите покривчета. И по-късно, когато завършим тази къща, искам да се взема с направата на къщата, която ще дойде днес това островче тук. Да, предполагам забелязахте, че тук съм направил малко промени. Ле, какво се случва в момента? Това нещо би трябвало да е изкуствен остров. Обаче, тук вътре имаме това цялото празно пространство и аз направих този дизайн от стъкло, което не знам какво трябва да бъде, но изглежда интересно и имам планове как може да го направим наистина интересно. Тук отдолу ще има басейн, примерно с лава, с вода и различни такива нива и тук надолу ще се слиза за нашата мина. Ще има нещо като стълба. Но имаме тази дупка в тавана. Точно тук, от тази дупка, ще излиза нашата къща. Нашата втора къща и имам идея за няколко интересни дизайна. На самата основа. Къщата ще бъде изключително подобна на тази. Може би ще е една идея по-висока и по-тясна. Не знам все още. Не съм го решил, но тук имаме това празно пространство. Изчудя и защо да Защо пък да запълваме това цялото нещо, да направим една изключително дебела кръгла основа, която ще е много трудно да украсим с каквито и да е детайли, или просто да самата къща да започва от тук и да има малко място между самата основа на къщата и острова. И честно казано, не знам кое искам да направя, сега искам да направя второто нещо, втората идея, т.е. самата основа на къщата да излиза отдолу и да продължава нагоре и така. Първо, искам да видя как ще изглеждат и двете неща, затова нека всъщност да поработим малко. Нямам почти никакъв камък, затова ще използвам ето този ендермендър, който е пълен с клей. Окей, кога съм го напълнил с клей, не знам, но тук трябва да имам стон, нали? Да, имам стон. Окей, имаме стон. Така че нека вземем малко стон. Имам ли силк тъч? Нямам силк тъч. Аха, ето го. Между другото имам и нова кирка. Имам кирус камаза 3, която е вече с Forgeon 3. Имаме деликатен скамаз, която е с силк тъч. Така, трябва да направим нещо като мини основа. Това мисля, че са колко? От средния торч това са 1, 2, 3 блока. Окей, супер, това е третия блок, който значи да направим нещо подобно. Или не точно. Това трябва да е още един блок по-навън. Трябва да махнем малко чаркове. Забрал съм да строя между другото. От толкова много време не съм играл Minecraft. Вече близо 2 седмици. Всичко ми се струва толкова странно. Това трябва да се махне. Това така. Окей. Дори не мога да сложа един блок по нормален начин. Какво се случва тук? Това е нещо като мини кръг. Сега ако го вдигнем, колко място ще имаме до самата основа. И би трябвало да имаме достатъчно блокове. Би трябвало по принцип. Но знаете ли какво всъщност? За да пестя материали няма...
Чао, чао, ракетка! За да пестя материали, искам да направя следното. Да се качат тук коре и да направя пръста, например, но 3 блока висок. Да кажем от ето тук, това всъщност са 2 блока. Нека да сложим още един допълнителен. Нека го погледнем. Честно казано, не изглежда зле, но ми се струва, че е малко. Всъщност, тук ще ми дойде една идея. Защо пък да не направим това като огромен вал, върху който да стои някакво зъбно колело или нещо и върху него да е самата стимпънкъща. Това смятам, че ще изглежда интересно, но това е много работа в момента и нямам достатъчно материали за да го направя, тъй като искам да го направя от дърво и малко цветен клей. В момента нямам абсолютно никакво дърво, всичкото ми дърво отиде за направата на това нещо. Но сега, искам да се разходим малко на спаун, да отидем към спаун, защото там има нещо, което искам да ви покажа. Имам идея за спаун и доколкото знам, има някакво нови неща. Преслав би трябвало да е направил осветлението на нашия спаун. Би трябвало да е пуснал тока. И между другото, нашия скамазанвил минигейм, който аз и Хема започнахме, все още не е напълно готов. Има неща, които трябва да доизпипам. И определено искам да направя нещото с ракетите. Тоест, вместо лъкове да използваме ракети, но тези цветните ракети, които когато се ударят, гърмят и всеки човек, всяко entity поема damage. Това между другото изглежда много интересно така. Това нещо там е толкова красиво. И защото всичко с тези шейдери е много красиво. Никога не сме виждали таунхол с шейдери. И честно казано, то изглежда много интересно. Трябва да оправя малко самата вътрешна фасада. Трябва да оправя вътрешността. Защото в момента това нещо не изглежда никак добре. Трябва да измисля някакъв блок, от който да направя това цялото нещо. Стига сме бъбрили за таунхол, защото това е работа за отделен епизод. Но имаме лампи, имаме ток, имаме ток. Пуснали са ни тока. И в момента дойдох на спаун точно когато слънцето залезе. Вау. Добре. Мисля, че там някъде трябва да има легло, да се надяваме. Ако има легло, ще преспя нощта набързо. Ето го леглото. Окей, вече е ден и мога да ви покажа идеята ми на светло. Виждате тези коблстоун, така не коблстоун, ами стоунбрик блокове, които са наредени по странен начин. Това тук ще бъде пътека. Ще бъде широка пътека, нещо като булевард. И от двете страни на този булевард ще има прости къщички, които всеки ще бъде свободен да използва, да се направи шоп, да се направи къща или каквото иска. Но тези къщи ще бъдат горе-долу ето толкова широки. Това е самата основа на фасадата на самата къща. И те ще бъдат главно от стоун, коблстоун и изобщо такива сиви материали. И ще има много къстъм дървета по самия булевард, ще бъдат наклонени така. Изобщо имам идея, но за целта, първо трябва да съберем много материали и това ще отнеме много време. Наистина ще отнеме бая време и цялото това нещо ще продължава от ето тук, ще свърза с ето тази пътека, която съответно води нататък. След това, ако мога да прескоча нещо, тази ограда, която между другото Angel преправи, има няколко интересни добавки, има фенсове, има различни, това би трябвало са нещо като дървета, не знам. Но изглежда интересно, харесва ми. И тук надолу трябва да има още къщи, които ще стигат почти до ламата, ето там. И това ще бъде самия център на нашия спаун. От ето тук, тук пък ще имаме някакви работи, които все още не знам какви ще са. Предполагам това ще са някакви магазини или нещо. И освен това може да направим и пазар. Някакъв пазар някъде на самия спаун. Та, имам много идеи за спаун, как да го разширим, как да направим красавни неща. Например, тези къщички тук, които всеки ще бъде свободен да използва. Ха, това е нещо ново. Какво е това? Тук що го видях. Ха? Hold on, какво е това? Между другото, сенките тук са много красиви.
по начина по който конфигурирах шейдерите, но... Чакай малко. What? Кво е това? Може ли да надникнем? Окей, това не ми харесва. Това не ми харесва. Това каквото си мисля ли? Това супермаркет ли? Някой излежа, че иска да ми прави конкуренция. Да, твой шеф иска да ми става прак конкурент. Той между другото, защо не ме бие? Твой шеф иска да ми става конкурент. Добре. С такива охрани, доста стойка от твоя магазин ще бъде изнесена, да знаеш. Да знаеш, Вена. Знам, че ти го правиш. На всеки чест пише колко диаманта струва определен брой от предмета. Знаеш това, което ти е нужно, да оставиш диамантите на касата. Не! Няма да оставим никакви диаманти! Ще оставя само разруха след себе си в този магазин, защото Pact Mart има прекален много конкуренция вече. Всъщност, като казахме Pact Mart, нека да отидем да видим какво сме продали, но не съм сигурен, че сме продали каквото и да е, защото Венци иска да се конкурира с нас по всякакви начини. Като например, там е направо този ракетка шоп, фарчалка шоп или онова нещо, което скоро ще бъде стерилно с земята, ще бъде тежко експлодирано това нещо, което между другото е свръхуспешно, за разлика от моя Pact Mart, аз затова съм толкова салти, но нека видим как вървят продажбите в нашия Pact Mart. Не скичам по-добрата в тази разтълба и между другото все още не съм сложил шоукъра, къде трябва да е. Това трябва да стане скоро. Но, нека видим нашия магазин, нашия офис 2. Оооо, това е красиво. Това наистина е красиво с шейдерите. В момента начинът по който самите шейдери озаряват пъда е просто прекрасен. Но сега, нека видим какво сме продали. Дали. Имаме продажби. Интересно, някой си е купил един стак фарчалка, две ракетка, но... Pact Mart не приема бартери! Някой е доплатил с айран каска. Важното е, че сме продали нещо, тъй като аз имам супер много ракети, така че... По-добре да се оттърваме от стока, отколкото тя да стои да събира прах и съответно да... Добре, важното е, че сме продали нещо. Искам да използвам различен ресурс пак в следващия епизод и затова искам да ми кажете вашите предложения за ресурс паци долу в коментарите. Този остров. Между другото, тези неща тук от къба остана, ако се чудите какви са, това трябваше да бъде нещо като застинала лава, но не се получи и затова смятам да използвам малко от тези новите магма блокове в комбинация с малко клей и раути, за да направим нещо като лава, който също ще свети. Но дами и господа, това мисля да бъде всичко от днешния епизод на Лепакт. Разходихме се, показах ви новостите. Оп, това е много близо. Поговорихме си за неща, които трябва да направим в близкото бъдеще и следващия епизод искам да се хванем сериозно и да построим. Имам идеи върху кое ще работим. Но това ще бъде всичко за днес. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, плеснете лайк бутона, плеснете subscribe бутона и с вас ще се видим следващия път. Чао!